Редколегията на говорящия вестник посрещна с пита и мед скъпия гост, изгрейнали от възхищение очи. Защото Николай Петков е не просто алпинист. Той е единственият човек в света, изкачил най-високия връх на земята Еверест от трите му страни, една от които не случайно носи името Жестокия път. По-рисковано е като слизате, като се правят лесно грешки, но е по-лесно. В живота е така, нали? В живота, да. Електроинженер по професия Николай трудно може да бъде застопорен пред компютъра или за чиновническото бюро, защото жадува отново и отново да усети адреналина, стича се във вените му по пътя към поредния връх. И още, защото не иска, като повечето от нас, да живее мечтайки, а да изживее мечтата си. Аз бях казал преди години една проста мисъл да изпълняваме безумните си идеи с разумни средства. Трябва явно и късмет малко. Зад гърба си Николай Петков има повече от 30 тежки изкачвания, а покорените от него върхове се простират върху цялото земно кълбо. Онова, което го приземява всеки път, е мисълта за 4-те му деца. Защото катеренето никога не може да бъде самоцел. Никой връх не заслужава да си оставиш костите под него и най-важното е да се върнеш при хората, които обичаш. Те са ми опората в морален план, че ги има и че оставям нещо след себе си, така че дори ме правят и малко по-силен и в преодоляването на трудностите, тъй като знам, че всъщност аз не мога да направя фатална крачка. С помощта на компютърна анимация Петков разведе младите си приятели с най-екзотичните кътчета на света и им разказа за нравите на местното население. Благодаря ви за това, че миг от вашия живот се преплете с миг от живота на основно училище Свети Кирил и Методий. Снимка сред колегията на вестника запечата щастливия миг. Децата получиха и автографи от алпиниста, а Николай Петков – почетна ученическа книжка и сувенири за спомен.